Здравейте, приятели, на Яши пътувай! Днес ви предлагам вкусна пица. Продуктите за тестото на пицата са 200 мл. Топла вода, малко олио, сол, съвсем малко мая от този пакет и брашно колкото поеме. Продуктите за гарниране на пицата са 150 г на тънко нарязан телешки салам, 150 г на стърган кашкавал, една чушка нарязана на лентички, две малки домачета накълцани и за аромат риган. В тенджерката съм сложила вече брашното. При брашното слагам малко сол. Разбърквам. Слагам малко мая. Горе-долу една трета пакетче. Към маята, брашното и солта, слагам вода. 200 мл. Вода. И започвам да разбъркам. Когато се сгъсти и стане трудно за бъркане, се добавя вече още брашно и започва тестото да се меси. Докато се измесва тестото, от време на време се добавя малко брашно и малко олио. Тестото се меси, докато стане хомогенно и не лепне по ръцете. Ето така. Трябва да изглежда. Полива се с малко олио. Покрива с капак и се оставя да в таза, докато удвои обема си. Тестото е вече готово, втасало. Ето. Сега вече започвам да гарнирам пицата. Гарнирането на пицата го правя малко по обратен начин, не както обикновено в Италия. Правя го така. Най-отдолу слагам винаги салама или шунката, с каквото разполагам. В случая разполагам с телешки салам и слагам него. След телешкия салам слагам кашкавал. Правя го по този начин, за да не е домата да наводни много тестото и да стане мокро, глетаво. Сега слагам чушките. И чак сега слагам накълцания домат. Като избирам домат, който не е много воден. И поръсвам с риган. Така направена пицата, я слагам във фурната да се изпече. Пицата е готова, опечена и нарязана. Добър апетит!